Има места, чието могъщо излъчване е осезаемо за всички, но могат да бъдат разказани истински само от онези, чието корени произхождат от тях. Вероятно за това фолклорът на Пирин може да бъде изпят със сърце най-добре от хората, родени и израсли тук. Точно такива са героините на следващия наш разказ. Семейство Околски, майка и дъщери, откърмени с пиринския фолклор. Една фамилия от гласовити българки, чието разложенски корени ги превръщат в естествени носители на красивото песенно наследство на Пирин планина. Жени, които рисуват с гласовете си мелодиите на своя роден край. Те никога не са се блазнили от комерциалното търсене на медийна популярност. И точно заради това притежават нещо много по-ценно от славата за ден или два. Притежават искреното възхищение и безусловната обич на хиляди свои земляци, които обичат да слушат пиринските песни, изпълнени именно от техните красиви гласове. Заповядайте с нас, за да надникнем в песенния и в личния свят на 80-годишната Елена Околска и по-малката от нейните две дъщери Светла. Защото във фамилия Околски песента е нещо повече от уважение към традициите. Тя е естествена като дишането и съпътства всеки техен ден. За да предадем възможно най-автентично магията на песните от разложкия край, избираме да заснемем изпълненията на нашите героини сред естествената красота на Пирин. Но повече за песенните традиции в семейство Околски и за любовта на гласовитите жени от фамилията към фолклорната песен предстои да научим в уюта на техния дом. Доайенът на семейството Елена Околска кани екипа ни на гости в къщата, която заедно със своя съпруг тя е строила преди повече от половин век. През годините стените на този дом са попили мелодиите на не една и две, а на стотици, може би дори хиляди песни.
Той е домашното огнище, което събира под покрива си всички поколения от фамилията за празници и до днес, въпреки че съпругът на Елена е починал отдавна. Октомври ще направи 27. Какво него? Той отдавна си е отишъл. Отдавна. Добре, че поне виде и двете дъщери женени и първите внучета. Ги виде вторите вече. Го немаше. Домакинята ни, която си позволяваме да наричаме баба, единствено по силата на преживените й лета, е енергична и ведра жена с очевидно млад дух, която още с влизането си се захваща чевръсто от дъшета. Настоява преди официалното интервю, което предстои да заснемем, да ни почерпи. И за добре дошли, а и защото 2018 година е годината на нейния 80 годишен юбилей. Без сладичко не можем. Каквото и да дадем, ако не има сладичко, все едно нищо не си. Не е възможно да й откажем. А и по този начин, неочаквано и за самите нас, се докосваме до един от онези безценни, нережисирани моменти, в които имаме възможност да наблюдаваме човека в негови води. Тогава, когато не се притеснява как точно трябва да подреди мислите си пред обектива на камерата, за да ги изкаже най-добре, а просто върши обичайните за ежедневието си неща. Моментите, в които можеш да надникнеш всъщността на душата му, без режисура и без грим. Това ли ти е като всекидневната, като най-ползваната стая? Тази стая ми е минала целия живот. Има стаи и горе ще се качим, обаче тук ми е най-удобно. Струва ми се, че думата, с която завинаги ще свързвам гостоприемството на баба Елена, ще бъде не друга, а ягоди. А да донеса компотче от ягоди, така, от я... Ето го мазето, ма вече компотчетата са редко. Хубав нашия компот. Историите, които баба Елена Околски има да ни разкаже, са много. Толкова много, че тя предварително е наясно, че няма как да ни ги сподели всичките. Защото на света няма нито един филм, който би могъл да побере в себе си преживяното през 8-те десетилетия на един живот. Може би точно заради това тя не бърза да ни засипва с разкази. Преживяното време я е научило, че е много по-добре да се насладиш на мига, отколкото да препускаш през него. Заповядайте да се заблажите. Вече и генето си кажа слато. Така, през известни периоди се събирахме с учениците, които сме завършили гимназия. И като празнувахме 60 години преди 2 години, решихме да се събираме всяка година. Оти като се събереме, се някой си е бегал. И се утре вечер, представете си, такива баби и дедовци на 80 години. И знаете какво е такова? Ем ти е мило, ем ти е жално. Ти е жално и тъжно. Уна вечер бехме на репетиция в културния дом. И има дни младечки момиченца, в един друг състав са тия. И излизаме и ти вика, о, здравейте баби. Викам, здравейте момичета, ма знаете ли колко е жално да остареш. И как си бех на събите на това и запех жалбата младост. Ти вика, ле, бабленче. Как ви се казва там фолклорната група, която е... Разложки на певи е нещо. На бабите. Има и разложки мераци, ма тия, например, ансамбъл. Тия, например, група за песни и танцов състав. Много хубава група, например. Има една... Тя уж за градски песни, ама не е баш такива стари градски. Тя е по Гердан. Там участва Светла в тази група. А път... тази разложки на певи е едно за автентичен фолклор. Да, ние само разложки песни. Женска, по-възрастни да. Жени. Я съм най-възрастната. Ма и другите са... Само едно има младечко. Това е 64-ти набор. Другите са над 70. 71, и 2, и 4. Взимай си, момче. Кесе, кесе викаш? И аз, Владислав. Владислав? Да. Да си жив и здрав. Взимайте си. На мой да ви срам. От такава баба. Па аз съм такова, била съм телефонистка и съм свикнала да думам в много. На нас това много ни допада.
Годините на домакинята ни може и да са 80, но някак си нямам усещането, че общувам с възрастен човек. Може би защото, когато си около нея, усещаш, че тя не гледа на живота като на горчиво преживяване, от което трябва единствено да се оплакваш. Убедена съм, че през годините, като всеки човек, е имала и много поводи за грижи, и безсънни нощи, и нескончаема работа в дома или около децата, и всички всевъзможни дребни препятствия, които присъстват във всеки човешки живот. Но в същото време, наред с тях, тя е избрала да запечата в паметта си изпетите песни, моментите на веселие, добрите преживявания, шегите, и е смесила едното и другото в купища шарени спомени за времето назад, които си представям как прожектира в ума си вечер, щом остане насаме. Това е албума от големата дъщеря от сватбата, дето е в Бургас, на Вилето, да. 10 септември 80-та година. Беше сватбата. Изтекла вода от тогава. Беше в морското казино и като излизахме вече от казиното за блока и толкова играеха, че хората там от блока питаха дали не сме някакъв състав танцова. Беше много весело. Светла се ожени 85-та година. На 1 януари тогава отиде с съпруга и в ТЕК, а сватбата беше на 24 февруари. Много, много хубава сватба беше. Не, от си са мои. Така, от тук почват внучките и внучетата. Това е внучката от Бургас и внука, големия син на Светлето. Тук ги сме, внучката от Бургас, я сме облекли в разложка носия. А тя много хубаво пееше, но не продължи до край да... това са се снимки на внучката от Бургас в най-различни носии. Видях, че и грамоти там си съхраняваш между обувите или ти ги извади? Ги извадих, да. Yeah. Това е грамота, с която ме наградиха мене от читалището за популяризиране и съхранение на фолклорните традиции на града. Това тук е грамота пак на мене от Пиримпе 2012. Това тук е някакво поздравление. На колко фестивала Пиримпе си участвал? Ами, само на един или два най-много не съм участвала. Иначе почти на всички. Това е пък грамота за принос в дейността на Народно читалище на Елена Околска по случай 75-я юбилей с пожелание за здраве и дълголетие. Това е от Културния дом. Това е пак от Пиримпе. Пиримпе 2000-та година. Скоро е било. Една от раклите на втория етаж на къщата пази носиите на певиците от семейство Околски. И това ли е такова от якорудски фустан? Да, ето. Ето, ето кой фустана. С плисетата, с... Да, всичко е нашито, така се пази. Един на Вилето, един на Светлето. А това тук, Христинка, са възглавнички, плетени в час поръчен труд, когато съм била в седми клас. Е, шегуваш се. Не се шегувам, съвсем сериозно ти говоря. Без шега. В седми клас имаше час по трудово обучение. Ръчен труд. Да. И тогава имахме една учителка, беше македонка. Тя не е учила да плетем на една игла. Представяш ли си колко години е това? 62. Утре. Че празнуваме, като сме завършили гимназия. А още като се върнеш в 7 клас. Бюфетът в съседната стая също съхранява безброй плетива, направени от сръчните ръце на баба Елена и наречени с любов и за здраве на деца, внуци и правнуци. Това са чорапки за носиите като облека децата и обува
такива чорапки, вязани. А това е бродирано отгоре върху вълната, да, нали така? Да, това допълнително се бродира. Светлето, като беше сега на бабин ден, за денала бебето, беше съмчене такива, по-друг модел бях оплела. Така да има за всек случай. Добре. Е, и това са се търлъчки. А, тук има палтенца безброй. И палтенца, и еленченца за бебешоци. И сега тук се съхранява всичко. Тук се съхранява всичко. Тук е семейния архив за снимки, за спомени, да, за плетени неща, за всякакви работи. За всичко. А докато операторите подготвят сенчестата беседка в двора на къщата за официалното интервю, баба Елена, облечена вече в носия, успява да ме разходи и из подредената си градинка. Е, та градинка насада си и боб, и два трапа си насада царевина и ситне на зелено, вара, така как си с масорито и носа осветла. Тя всичките обичат. Знаеш ли тя каква уано е? Много трудоемка. Оти трябва да вриз пепел и после я миеш 3 часа най-малко. Да измиеш обувь и да се очупа тия горните такова шлюмчици. Като сложиш захар и чорбата, стане и дан. Какво се отопляваш зимата? С дърва ли сте всички? С дърва. Не ти ли е зор да ги носиш или? Вич не ми е лесно. Тя е ел да виж, дека ми са дървата. Трябва да заобиколва цялата каща. От се си осветила, може да не може да видиш, ама е тук съм вича нафърлила 2 кубика дърва. От сме осветени, гледаш ли? А тук? А тук е това, всичко го нарада се, това е останало от миналото година, тия дърва. И от борчетата си собирам шишарчи и си подталка екстра. Изпитвам истинско удоволствие да слушам напевната реч на домакинята ни с типичния за разлог говор. Именно тази реч, съхранена и в народните текстове, придава допълнителна красота и образност на песните от Пиринския край. Ale no se, ale.
благодаря за това, че направихте за нас този голям жест. Много хора да чуят нашите песни. Сигурна съм, че като чуят вашите песни, много хора ще си намерят сърцето в тях, защото това, което вие пеете, е наистина това, което величествената Пирин планина излъчва. То е и красотата, и нежността, и всичките багри, които ги има във вашия край. Околска по съпруг, а по баща Бицина, през годините нашата домакиня е имала редица възможности да развие певческата си кариера извън Разлог. Но както ще стане дума и по-късно, нито един от тези пъти тя не е пожелала да напусне родното си място. Тук, в Разлог, се раждат и израстват дъщерите й. А заедно с тяхното порастване се ражда и певческото трио Околски, преплитащо гласовете на майка и дъщери. Казвам се Светла Околска и съм учител по музика в детска градина. Сестра ми се казва Вили, тя живее в Бургас. По тази причина днес не може да бъде тук. Тя също като мен е учител по музика и част от това трио. Често ли успява да си идва твоята сестра тук в родното място, от Бургас, който е далече спрямо Разлог? 2-3 пъти в годината, не повече, защото няма как. Тя също е учител и разполага също с ограничено време. Една от красивите песни, изпълнявани от Елена, Вили и Светла Околски, се казва «Огреяла месечинка». За жалост, по време на гостуването ни за снимките на този документален разказ, нямаме възможност да я запишем в оригиналното изпълнение като трио. Но това със сигурност не прави звученето и по-малко красиво. Макдо, Магдалене.
целият репертуар от разложенски песни, които майка и сестри Околски изпълняват на сцена през годините, всъщност е песенно наследство, което самата Елена е попила от поколенията преди нея в своето детство. Откакто едно дете може да помни нещо, от тогава съм запяла. Моята майка също пееше, а и Леля ми на татко, сестра, също пееше. Може би те са предали нещо и на мене. И съответно, после пък и аз го предадох на моите дъщери. Най-много песни съм научила от една възрастна жена, също и от моята майка и от моята Леля. Обаче си много добре спомням за тази песен «Я ти постилам шарени черги», която стана емблема на нашето семейство. В 1967 година от един фестивал на Пирин пее. Децата беха още много малки. Тогава изпеяхме с сестра ми също пее и една наша приятелка на сестра ми. И от тогава имаме плоча на Балкан Тон. Малка плоча, но същата песен. В момическите си години представили ли сте си някога, че искате да сте на сцена, че така като ви е музиката в сърцето, че искате да я изливате пред хората, това да ви бъде професионалното поприще? Ами като всеко момиче има мечти и аз съм имала такива, обаче нещо винаги ме е спирало да се остана тука. Аз съм имала много възможности и в ансамбъл Филип Кутев, и в Благоевградски ансамбъл да отида, и в ансамбъл имаше на трудова повинност, но некак си не можех да се реша да напусна града. Кажете ми така, в годините за раждането и за порастването на вашите дъщери. Светло е по-малката от двете. 6 години, Вили е по-голема от Светло. Като се роди най-напред Вили, още беше съвсем, съвсем бебе на дни. И аз много говорех на децата и им пеех. И малко така, 2-3 месеца като станеха, просто като че ли разбираха какво искаш да му кажеш. Само дето не можеха да ми отговорят. Дали това им повлия, така и на двете съм пеяла, още от бебето. Може би като го имаш отвътре, като ти е предадено генетично, защото това нещо според мен или го имаш, или го нямаш. Ако го имаш, можеш да го развиваш или пък да го оставиш да закърне, но ако да. Го нямаш, не можеш да покълне. Да, но и мерак трябва да има. Трябва да го има този мерак и тая любов към фолклора. Айде, айде, момеле, мори да бегаме, да бегаме, момеле, мори да я вечер, да бегаме, момеле, мори да я вечер.
Светла, аз си спомням в един предишен разговор, че ми казахте, че във вашето семейство винаги се е пело и това ви се е струвало толкова естествено, че не сте можели да си представите, че може да бъде другояче в някое семейство. Макар, че то сигурно не навсякъде е така. Спомняте ли си вашата майка, шетайки, какво е да. То на Никола, когато сте били малки? Тя точно така правеше, докато шета, докато чисти, докато готви, тя си пееше. Аз наистина го намирах за нормално. И най-различни песни пееше. Тя има репертуар, може би, от 300-400 песни, не знам, не съм ги броила точно. И всяка една от тези песни по някакъв начин ти оставя в съзнанието, започваш да я запомняш. Казваш, че майка ти има репертуар от стотици песни, аз съм убедена, че е така. Как се помнят? Имате ли си, примерно, не знам, семейна тетрадка, в която да са записани тези песни или всичко е тук в клетките на паметта? Ами, преди много години бех записала и действително беха към 300 песни. Даже един така наш познат студент си защити дипломна работа с тогава на касета и то тука. В домашна обстановка на касетофон записах цяла касета песни. Обаче до ден днешен не мога да си спомна. Некой ми ги потърси. Студент беше. И ми ги потърси, ги дадох и до там беше. Тоест този архив сега е изгубен. В ръцете на некой или е загубен. Само пирински фолклор ли пеете? Само чисти, автентични разложки песни. Автентични разложки песни? Автентични разложки. Можеш ли да ми опишеш с твои думи, както ти го чувстваш, какво е характерно за разложките песни? Нашите песни са много мелодични и имат някои песни, има и жатварски, сватбарски, от всякакъв род песни има. И са много така, с такова съдържание, много сдържани песни са. Елена, може ли да ми разкажеш така за годините, в които ти съчетаваш между професия и различни участия на сцена, какво си работила ти цял живот, след като си решила да не напуснеш родния разлог? Ами аз бях много привързана към семейството и моето, и това на майка ми, на баща ми. Просто ми е било жал да остава майка ми да работи сами, понеже некога не беше, не имаше още ТКЗС и всеки си имаше нивичка частна, да остава майка ми сама да работи. И това нещо ме е спирало най-много. Ние бехме 4 деца, аз бех най-голяма. Бех аз в 11-ти клас, най-малкият брат беше в първо отделение. И просто не сме имали възможност да отида да уча више.
И щом завърших гимназия и постъпих в пощата като телефонистка, от постъпване до пенсия, друга работа не съм работила. Дори в попрището на избраната професия, Елена не скъсва връзката си с народната песен. През годините тя има много концертни и фестивални изяви като част от фолклорната формация на Пощите и Далекосъобщенията. А красиво звучащият ѝ глас е желано попълнение и за други ансамбли. Имаше концерт на държавния ансамбъл Филип Путев. И по време на концерта излезна нашия тук председател, дето беше на читалище. Той беше много начетен човек. Публиката беше, имаше правостоящи. И излезна и съобщи Елена Бицина, понеже по баща съм Бицина, да, да остане след концерта. И аз знаех за какво казва да остана и напуснах предварително само и само да не остана. Но утрето, сутринта, като бех на работа, пощата и ме вика началник. И като слезнах при началника, гледам непознат човек. И кой човек се оказа? Филип Кутев. И вика Елена, знаеш ли колко момичета, вика, се борят чрез конкурси да влезнат в ансамбъла. И аз отказах. После в Благоевград, също на един фестивал, Кирил Стефанов. Той се качи на сцената да ми каже да ида в ансамбъла, но и на него отказах и така си останах. Съжалявате ли по някакъв начин за това или човек с годините се научава, че всичко се случва с причина и не трябва да съжалява? Не съжалявам, че не съм отишла в някой ансамбъл. Имаше въпрос към Светлето, дали съжалява, че майка и не е отишла да пее в ансамбъл. И знаете, тогава толкова ме трогна, като каза, не съжалявам, майка ако беше отишла в ансамбъл, може би нас със сестра ми нямаше да ни има. Кога беше твоето първо излизане на сцена? Ами, връщайки се назад в годините, за първи път излязох сама. Имаше сладкарница Захарно петле в разлог с бата Николай. Това си спомням. Беше в един стол на някакъв завод, мисля. Тогава за първ път пях сама, като детенце. Но първото ми излизане с майка ми и сестра ми, бях на 7 години тук в разлог. И след това на една голяма изява вече беше третия събор Пирин Пе, това е 74-та година, аз съм била 9 годишна. Тези първи участия с дъщерица си на сцена си спомня добре и Елена, независимо, че от тогава са минали десетилетия. Особено силни са спомените и за артистичните изяви на всяка от тях на фестивала Пирин Пе. Искам да кажа за голямата ми дъщеря. Тя беше на 7 годинки, когато излезе пак на Пирин Пе.
И беше толкова трогателна картината на сцената. Беше една жена от Горно Драглище, много възрастна, и съобщиха най-възрастната и най-младата изпълнителка. Пееше "Я излез чорбаджико млада лемори", макар и 7 годишно 8. Беше толкова вълнуващо, че част от хората, които бяха отпред пред страдата, плачаха. Елена Околска не само помни тази песен до днес, но и всеки път я изпълнява с вълнението, което предизвиква у нея спомена за първата сценична изява на голямата й дъщеря. Ой, излез, излез, чорбаджико млада лемори, ванка на чердаци. Чорбаджико млада леджана, ванка на чердаци. Като вече сериозна изява, беше на Пиринпе, на заключителния концерт на Централната естрада. Светлето беше 8-9 годинки и понеже не можеше да стигне микрофона, сложихме едно столче, за да пееме, и тогава за пръв път пеяхме "Прошетах се с кончето". Ти спомниш ли си тази изява, Светле? Да. Това е един от най-яките ми детски спомени, когато за пръв път трябваше да изляза на голяма сцена. Вълнението беше огромно, аз съм 9 годишна и беше само един микрофон. Това си спомням, че нямаше повече микрофони, тъй като не можех да достигна с техния ръст микрофона. Си спомням как сложиха столчето и как ме покачиха на него. Чувствах се много горда, че вече са ме завели, нали, някъде. Имаше много публика, публиката се радваше, аплодираше и спомена ми беше много добър. Но първият момент, когато ме покачиха на столчето, наистина се почувствах така... Как да кажа, на някакво място, което не се чувстваш уютно, но когато започна песента, забравих всичко друго. Кога се роди трио Околски? Тоест, кога се нарекохте така? Това целенасочено търсено ли беше или просто някакси така се съвпадна и се намести през годините? Не беше целенасочено, да ви кажа, просто да го кажа, че е случайно и така не е правилно. Е на този Пиринпе, на който Светлето спомена. Тогава за пръв път се появихме трите и от тогава почнахме трите. Почнаха да ни канят просто. Да. За такива участи. Почти навсякъде ходихме. И в града, когато имаше концерти, когато имаше фестивали или събори,
Имам така един много добър приятен спомен. В Благоевград ни бяха поканили трите в читалището и бяха организирали специална вечер. Може би тогава се роди това Трилоколски, защото на поканите пишеше славейте на разлог Трилоколски. Те така го бяха решили. Mm-hmm. И ние мислехме, че ще отидем за няколко песни, но се оказа, че 2 часа пяхме, защото не ни дадоха да седнем. Сестра ми с акордиона, без оркестър. Само с един акордион. В страната и в много градове сме ходили. Майка ми ходила също на Гликина поляна в Копривщица. И тук местните хора ви обичат и винаги се стремят да ви поканят. Имам чувството, когато има по-специални събития за града. Абсолютно. Аз обичам разложката публика. Просто когато стъпиш на сцената и това усещане, че те започват да те аплодират само защото ти излизаш, аз дълбок поклон правя на разложката публика, тя е невероятна. Начина по който тя винаги ни приема, ме е разплаквал на сцената. Специфично и всъщност това, което носи същността на песните, които пеете, е езика, на който те са изпяти. Разложкият диалект е много специфичен. Не, той е разбираем, но може би хората трябва да обясниш предварително. Ние сменяме ударението на първа сричка. Имаме... Дай ми пример, моля. Ами, например, вместо отвори казваме отвори или затвори, затвори. В разлог е типично говоренето на Ч. Сменяме звука К с Ч. Не на всички думи, но на много от думите. И това прави езика леко неразбираем за човек, който за пръв път го чува. В разлог този диалект си е изключително запазен. Ние си общуваме на него. Всички си говорим на диалект. Разбира се, след като съм учител, излизайки от къщи, аз спирам с диалекта, но в семейна среда си го говоря. Тези местни диалекти са едно безценно богатство и аз мисля, че не би следвало по някакъв начин да се притесняваме от тях. Напротив, заради това, че дори изчезват с времето, трябва доста да ги пазим. Абсолютно. Аз се гордея с това нещо, че го умея. Както така в песните, които вие чухте, примерно я ти пустилам шарени черджи, на литературен език трябва да го кажа аз ти пустилам шарени черги. Ето това е смяната. Вместо черги ни казваме черджи. Това е същността на диалекта, но за мен е много красив, наистина. Не би трябвало, да, не би трябвало се гордеем, че го знаем. Това е нещо, че е запазено. Шарени черджи.
някак си, освен като гласове, в същността си сте много повече певци от много други хора, които в момента са сценично, но по-комерциално известни. Като че ли вие не търсите тази търговска измеримост и непременно популярност на нещата? Ние не сме търсили наистина тази комерциалност, може би защото първо не съм го чувствала отвътре това. А освен това сме били така в провинцията и не сме имали възможностите, които дава един голям град, да речем, с такива изяви. Но това, което успяхме да направим, 98-ма година беше, благодарение на община Разлог и тогавашното ръководство, те ни издадоха един албум, който се казва «Я ти пустилам шарени черги». Тогава още нямаше дискове, беше на касета. Записите ги правихме в Радио Благоевград. Много добри професионалисти имаше там. Песните, които са включени в този албум, са 13. Също автентични. Има малка част с аранжимент, наистина. Аранжимента го прави господин Благо Юруков, за което му благодаря. И песните са с оркестър на Разлог. Ние си имаме много хубав оркестър в Културния дом. С него пеем обикновено. Искам да ви помоля да ми разкажете за носиите, с които сте облечени. Моята носия се нарича якоритски фустан. Той е червен обикновено, макар че го има и в други цветове, в морав цвят, зелен цвят го има. Носи се с тази типична престилка, която са с асперички. Този фустан са го носили момите и невестите. Той е за по-млади хора. Докато носията на майка ми, тя ще разкаже за нея, тя е вече за по-възрастни хора. Кажете ни няколко думи за вашата носия. Моята носия фустан се казва кошорец фустан. Престилката се казва по разложки фута. Това е носия за жени вече на моята възраст.
Елена, тази година имаш навършени 80 години, 8 десетилетия зад гърба си. В тия 8 десетилетия сигурно 7,5 пиринската песен е била с теб. Ами, има нещо такова. И аз като млада не се съм спирала тя преди, като разказа, че шетам си и си пея то отвътре, като ми дойде някоя песен и трябва да я пея. Обаче, сега като излезна да пея, се участвам и в една група баби като мене, но там не се чувствам така спокойна, както с Светлето, като пееме двете. Тук си я има тази семейната симбиоза. Има нещо и просто ми дава някакво спокойствие, а на моменти ми стане наистина тъжно. Верно, хубаво е човек, като е стигнал до 80 години, това са доста години, но е и тъжно, че устареваш, но това е природен закон. Хубавото сега Светлето вече е баба, а пък аз вече станах прабаба на три прекрасни правнички. От това по-голямо щастие няма. Пожелавам го на всекое да доживее и да стане прабаба. Няма да те наричаме баба Светле, защото си баба само на твоите внучета. Баба съм. Иначе имаш една усмивка с момичешкото греене на очите, но кажи за твоите внучета. Те са вашето наследство и ще ги направите ли певци? Ами, моите внучки са две вече. Голямата се казва Сияна, малката Антония. Сияна скоро ще навърши 5 години. И аз силно се надявам моите внучки да пеят. Тя вече опитва. На нея е толкова интересно това, което правим. Дори идва с мене в една групичка деца за народни песни. Опитвам се да я науча и забелязвам вече правилно гласче. Не знам с годините как ще се развие, но за сега съм много щастлива, че тя иска да го прави. А наистина чувството да си баба е страхотно. Аз просто много обичам децата. Страшно много. Любовта на Светла Околска към децата не случайно определя и избора и на професия като детски учител и музикален педагог. А отскоро тя съвместява своята образователна дейност и с административна работа, като изпълняващ длъжността директор в една действително образцова детска градина. Това е забавен от нашите деца. Малки, по-големи. Целият ми живот мина при децата. То завърших в Юзо Благоевград, съм завършила, тогава още ВПИ. Учител по музика в детска градина. На това отдадох живота си. Аз просто много обичам децата. За да бъдеш учител, трябва да обичаш децата. А и с течение на годините, освен това, което имахме да правим като учебна програма, започнах да опитвам по-големките деца да пускам ето такива песни, разложки. На тях им стана много интересно. И лека по лека започнахме да обогатяваме репертуара. Опитвам се да предам това, което имам на децата. Защото трябва да го предадеш на някой. Поне аз така го усещам. Изключително пеем фолклорни песни. Разбира се, за някои от празниците пеем и друг репертуар, детски песнички, но основно фолклор с децата пеем. Аз се стремя да ги пазя песните такива, каквито съм ги чула от майка ми, пък тя от баба си. С това автентично звучене, без да са обработени. Но все още има деца, които наистина го искат. С любов идват, наистина. Мори момиченце, малечко, не ми мина, вайдучане, не ми мина, вайдучане, не ми създа, ваядове, не ми мина, вайдучане, не ми създа, ваядове. Губи ли се тази приемственост или успява, макар и под променящи се форми, да съществува? Някак си малко се губи. Може би, защото живота стана друг. По-динамичен, по-напрегнат.
Но все още има много хора, които искат да го правят. И много деца. Значи те различно реагират. Някои идват, стоят една година, две, нали, отиват си. За други вече това става смисъл. Наистина. А това дете, за да започне да пее, първо трябва да му предадеш тази любов към фолклор. Защо човек не трябва да си къса връзката с традициите и с корените и с културното наследство? Защо е важно да го познава? Да, българският народ така се е запазил през вековете, благодарение на традициите. И не би трябвало никога да късаме тази връзка, защото тя ни поддържа. Тя държи духа ни и това, че сме българи, с което трябва да се гордеем. В нашия град, да ви кажа, че изключително много се спазват традициите, всякакви традиции. Трябва да дойдете тук на Нова година, да видите какво е, нещо е. Нема, ето и нейната внучка, тази Нова година сме били облекли в носия и почти само който не може да отиде на площада, само той носи. Ако нещо има здравословни проблеми. Иначе всичко живо излиза и е много весело. И така, че предполагам, че младите, че приема тия старите традиции и да ги продължат. Тук сте някак си наистина между три красиви планини. И Рила се вижда, и Родопите могат да се видят, ама някак си като че ли наистина Пирин ви е в сърцето. Има ли го това усещане за връзката с планината? Всеки един, който е роден тук, поне аз така мисля, не може да няма любов в сърцето към Пирин. Пирин е една величествена планина, всички го знаете. Някак си връзката между човека и природата е много силна тук. Стигат ли ти силите да се занимаваш с градинката, с земеделие, с неща, които уморяват тялото, ама държат духа млад? За сега още не съм се предала. Не само градинката, допреди 3 години имах и нива. И права за всичките, за трите семейства права зимнина. И сега от тая градинка всичко си правя. Пееш ли им на тия ягоди или сега по-малко ти се пее? Не, къде ще работата иска мутика, не молитва. Не бива да се набъркват двете неща не, много. Не бива. Кое си е за работа?
трябва да се работи. Извън песенното наследство има и много други измерения на фолклора и на културното наследство. Едно от тях е това да запазиш автентичната кулинарна традиция на един регион. Какви са типичните разложки, манджи, които човек трябва да вкуси като дойде тук, заедно с фолклора и с вкуса на Пирин? Боб салата го казваме, ама такъв едър боб е, не е обикновен боб. Не, който се вари в гарне. Бабароци, такъв... не. Той се вари... Бабароци, разложка дума. А, така. Еми, нема начин иначе да го кажа. Чисало зеле с картофи и кървавица. Това е много вкусно ястие. Как се казват картофите на разложки? Комбари. Другото специфично ястие тук за разлог е целоварки. Това е нещо, което се приготвя от цвекло, червено цвекло, което го слагаме есенно време, като трошия се прави. И стане кисело. И после нарезва се на филийки, сварява се, прави му се такава специална запръшка и става мезе за ракия идеално. Вкусни ли са манджите на мама, когато успеете да се съберете семействата в забързаното време? Много. Тя в събота и неделя винаги нещо готви. Значи в събота и неделя, когато ни почиваме, ни кани на обяд или на вечеря и готви от нейните вкусотийки. Баници също прави, такава стара баница. Щома от мама е много вкусно. Знам, че времето е трудно. И все пак, имате ли готови неща, които ако се намери, нали, кой да подаде ръка и да ги финансира, да ги изпеете като нови песни? Абсолютно е възможно. Има много песни още, които изпълняваме, които не са записвани, които с един оркестър би могло да стане. Винаги съм имала мечти. Такива. А когато човек има мечти, цялата вселена започва да търси начини те да се сбъднат. Поне така казват мъдрите хора. Има една песен, че кажа на Светла да научиме. Ойле, Калино, тенка Калино. Я кажи, Калино, ти кой ще вземеш? Дали гърчето или турчето? Говаря и море, тенка Калина. Неща ни гърчето море, неща ни турчето. Я че си взема юнак над юнаци, който прекара вода студена, та да направи чешма шарена. Чешма шарена с три чучура. От първия чучур вода да тече. От втория чучур море вино цървено. От третия чучур люта ръчия. Много хубава песен. Айде, слънце сее, спрело. На пирина, спрело. Какво ще пожелаете на тази ваша майка с млади очи? Първо искам да е здрава. Може би това е най-важното. За да можем още да пеем. Тя още може. Може да го прави. И винаги да е така усмихната, така добра, каквато винаги е била. И освен това още дълги години да е до нас, за да ни е опора. Вие, Елена, какво ще пожелаете на своите пораснали момичета, които за вас винаги ще са деца? Моля се на Бог да са здрави и тия, и тайфата им, и да са щастливи. А щом здравето, разбирателството и обичта обитават един дом,
Под покрива му винаги ще се намери място и за още добрини. За щастливите малки моменти, споделени с хората, на които държиш. За целуната със смирение ръка, за изречени думи на благодарност, за мелодия, извираща от сърцето, с която да изпееш пирин.